няма да те пусне навън, докато не си напишеш домашното. Нали? Никакво излизане, докато не си приключиш думите. Пак някаква задача за училище. Всички си изпълняме такива мерки или закани, или пък директно наказания. Условия поставят нашите родители. Защо? Ами за да си свършим работата. Lock-in. Това е края на тази седмица. Lock-in означава... гледах пак в речниците, особено оксфордския, lock-in означава да се заключиш вътре. Например, ако искаш да докажеш нещо, някакви работници искат да се заключат с настояване. Например, във фабриката, настояване за повишаване на заплатите или намаляване на работния ден или повишаване, да кажем, на хигиените, там или някакви санитарни... как се нарича това нещо? Условия. Няма значение. Lock-in. Другите хора могат да те заключат вътре. Lock. Заключване. In. Вътре. Можеш и ти да се заключиш. Lock-in, между другото, е и договор. Обикновено да останеш в рамките на някаква компания или да останеш при такива договорни условия. Например, да останеш управител, след като си продал бизнеса за 2 години. Да кажа, това е вариант. Или да не излизаш на пазара в рамките на 2 до 5 години. Да кажем, на пазара, на който оперира фирмата, която си продал. Има различни форми. Lock-in може да означава счепквам се, здраквам се. Не, нещо подобно. Знаете, т.е. когато двама души започнат да се карат и не може да ги разтървеш. Това също е lock-in. И в буквалния случай lock-in, в буквалния смисъл и в преносен, например, могат да си доказват нещо двама души един на друг. Много е забавно, че не е необходимо всички да знаят. Нали? Тоест, понякога и двете страни знаят и спорят, докато в крайна сметка някой наделее. Или се бият, докато някой наделее. В другия случай, единия само може да е в lock-in. Тоест, ти можеш да не подозираш, че някой се състезава с теб. Или може да не подозираш, че някой непрекъснато иска да ти надвие. Lock-in. Мислях си тези дни за хората, които се доказват постоянно на някого. И всъщност lock-in може да бъде в съзнанието ти. Дори бих казал, lock-in може да е в подсъзнанието ти. Тоест, може непрекъснато да се опитваш да доказваш на някого нещо или непрекъснато да отхвърляш нещо. Или най-различни неща. Понякога хората доказват, че са силните и че са по-силните. Друг път, мисля си, имам доста примери такива, хората доказват пък непрекъснато, че са по-слабите. И е много странно. Нали? Казваш си, сега кой ще доказва, че е по-слаб? И ако се замислим с вас, кой ще доказва, че е по-слаб, отговор е, ами тези, които печелят от това, че са по-слаби. Например, ами аз нямам добри условия, дай ми ги ти. Нали? Или аз нямам равни шансове, ти ми ги дай. Подпомагай ме. Нали? Или компенсирай ми разликата. Нали? Ние непрекъснато казваме, не е честно. Обаче, обикновено, ако се замислите, когато казваме, че не е честно, ние искаме някакви условия, при които вече за другия представа да е честно. Или за някаква друга група вече изчезва този баланс, който ние сме склонни да речем справедливост. Нали? Ние искаме справедливост от гледна точка на някакви условия, обаче от гледна точка на други условия няма. Няма справедливост. Ние естествено сме готови да нарушим справедливостта, когато някакви наши условия са изпълнени и сме си получили поне частично удовлетворение на исканията. И така, ето това са локини, различни степени на заключване. Човек, разбира се, може да се заключи в старите си убеждения и е много неприятно. Стари програми, стари идеи. Например, те всички лъжат. Днес гледам за някаква катастрофа и съобщават някакъв човек или някаква група хора катастрофирала, паднала някъде и някакво ужасно име. И си казвам, добре, защо цитират този човек? Нали, ако те му кажат само името, те са му сложили прякора. И нали, разбираш, че едва ли не е някакъв бандит. Ама това е национална медия. Добре, какъв е този човек? Очевидно не е преподавател в Академията на науките, примерно, или на художествените нещо си, дисциплини. Значи професора няма да се казва така. Нали? Няма да е кръстен с такъв прякор. Ако пуснеш на някой лош прякор, всъщност, какво правиш? Пораждаш две неща. Пораждаш злорадство и след това възстановяваш идеята за безсилие. И нещото, за което искам да ви предупредя днес, е кармичния захват или кармичния лош цикъл. Знаете, говорили сме и преди това. Порочен цикъл се нарича. Тоест, затваряш се в една и съща. Например, ние що лъжем, ами защото те не ни плащат.
Що ги лъжим, че работим, защото те не ни плащат и без друго? Нали? Защо, защо даваме некачествена стока? Ами защото и без друго те не ни заслужават. Нали? Ами те ми плащат малко, следователно аз, нали, ще ги работя по другия начин. Ще си правя нещо частно или... не знам дали познавате такива хора, аз познавам, може би много по-малко от вас, но хора, които непрекъснато се опитват да си вземат парите по другия начин. И си казваш, добре, що не ми кажеш колко струва това нещо? Не, ние сега ще вземем от тук да направим ремонтите, а после, примерно от веб страницата, ще вземем парите, дето иначе инвестирахме за... И така, непрекъснато, от тук взимаш, там да сложиш, някакси не си изчистваш балансите, не си изчистваш линиите. Човек го прави с бизнес и човек го прави с хора. Ето тук, нали, този бизнес губи, ама он я печели, ще взимам от този, дето печели, за да захранвам този, който губи. Нали, ще използвам хората, които вършат работа, за да подкрепим хората, които не вършат работа. И така, заключваме се в някакви много странни идеи и убеждения. И не се усещаме, че се повтаря една и съща програма. Нали? Която и да е. Или те не ме харесват. Има хора, които постоянно циклят в ниско самочувствие и естествено едно и също нещо пораждат. Правят си някакви козметични, например, процедури. Но какво стои за всички тези козметични процедури? Не съм достатъчен такъв какъвто съм. Не съм достатъчна такава, каквато съм. Нали? Вечно гледам още нещо. Вечно гледам с още нещо да компенсирам. Нова дреха, нова процедура, някои си ходят на оперативни намеси. И вечно още нещо имат да правят. Да, то няма край. Нали? Каквото и да правиш, то вечно няма край. Нали? Ако се подстригваш, всеки ден ще имаш още нещо да подстригваш. Ако се гримираш, всеки ден ще имаш още нещо да гримираш. Нали? Оправиш подложката, тук това може. Винаги има неща за доизпипване, има неща за доизкусуряване, да не говорим, че технологиите напредват. Нали? Има неща за дооздравяване. И така, запитайте се къде сте се заключили, или в какви убеждения сте се заключили, или в какви отношения сте се заключили. Може да се опитвате да докажете, например, че държавата е лоша, или че администрацията е лоша. Някои хора се опитват да доказват, че определени касти са лоши. Целият им живот минава в това. Нали? Ти може да си най-съща каста с тези хора, обаче непрекъснато ги наричаш тях с обидни имена. Всъщност си се заключил, нали? Защото ти си този. Ти си този, когато обиждаш. Ти обиждаш себе си. Първо, че когато обиждаш хора, обиждаш себе си, но второ, ти обиждаш собствената си раса, собствената си нация, собствените си земляци, собственото си съсловие. И така, хора в твоето положение. И нали сте чували за тези, дето няма нужда да стоиш до казана? В ад обикновено се развива действието. Няма нужда да стоиш до казана, защото ако си дявол особено, защото те сами се пазят. Няма, нали, те се мъчат в този казан, обаче никой няма да излезе, защото взаимно се дърпат обратно. Нали, не рогатите там, слуги или администратори, или фасилитатори на казана и на мъченията в адския казан. Не те държат хората в ада. Самите хора се държат в ада. Ето такъв тип заключване. Не знам дали сте забелязали, в семействата се държим в такива ситуации постоянно. В работата се държим, в браншовете, в индустриите. Едно и също поведение, което ни държи в ада. Наблюдавайте за това. Джон Максвел, когато издаваме с две красиви книги, надявам се, вече сте ги чели или пак ще ги прочетете или някакви важни части ще си припомните от тях, но той говореше за мисля, че червен някакви трак беше животното, което сервират в разни ресторанти. Red Lobsters, ако не греша, бяха червените на цвят, тези продълговатите, които като сложиш в тенджерата, те не че не умират, обаче ако единият тръгне да излиза, другите със щипките го дърпат обратно. Гадна, грозна история, такава наистина тежка и мъчителна, но Джон Максвел, който е така шампион по лидерство и признат автор номер едно в темите за лидерството, особено в тези книги, знаете, за организационно развитие, помощ и така нататък. Нефикционални се наричат. Той го използва за лидерството и казва, много менеджери се държат така. Менеджерите си пречат в една компания. Единият менеджер пречи на другия, пречи на третия. Менеджерите пречат на работниците. Работниците пречат на менеджерите. Горното ниво пречи на долното. Долното ниво пречи на горното, но отделно и си пречат сами. Ако си спомняте някои от така марксистските и енгелските идеите на Маркс и Енгелс, но
експлоатираната класа си пречи сама. И всъщност експлоатираните пречат сами на себе си, един на друг си пречат. Помните някой от вас какво беше в така нареченото социалистическо време. И разбира се, експлоатираните пречат на експлоатиращите. Отделно, че и експлоатиращите си пречат един на друг. Наскоро попаднах на едно интересно място и там имаше експлоатиращи, които се черпеха и си разтягаха жестоки лукуми. Жестоки лукуми, но в тях имаше наистина лъжовност и се вижда, че те един друг се дебнат. Така, уж са в приятелски отношения, но се дебнат. Лъжат се, така почти открито, надуват цифри, преувеличават и виждаш, че те мира не им дава лошия им морал. Те се заключили в някакви такива желания да се здобият с още възможности, още влияние, още пари и разбира се, още сделки. Но не знам дали си спомняте, има един такъв проблем в гуната на страста, в това качество, за което сме говорили много пъти с тези от вас, които изучаваме духовните традиции. Проблема е, че винаги ще има по-голям тигър от тебе, винаги ще дойде по-големия вълк. Да, човек за човека е вълк, решава някой и казва, аз ма няма да правя изключение, нали? Бъди ти овца, аз ще бъда вълк. Добре, аз разбирам тази идея, но нали разбираш, че ще дойде в някакъв следващ момент друг вълк и той ще те изхвърли. Плюс това и вълците си имат закон на честа, а някой ден може да дойде някой тигър с белек, примерно, на окото и да каже, я вълците, вие се махайте. Аз ставам шеф на борда на директорите. На вълчия борд на директорите. Не, винаги ще се намери по-голямата кула. Винаги ще се намери още по-големия банкер. Винаги ще се намери още по-жестоки от теб. Ти поне имаш някакви скрупули. Не, ти си престъпник, ама не си толкова лош престъпник. Винаги ще се намери някакви още по-лош престъпник. Може би няма да дойде от този свят. Може би ще дойде от друг свят. Може да дойде от бъдещето. Може да дойде от подземните планети. Може да дойде от друга планета. Подземните светове. Окей. Интересни неща. Наблюдавайте ги и особено бъдете осъзнати, пак казвам, за тези подсъзнателни модели. Например, да се натикаш в още по-голямата паст. Не кажеш, сам си натиква главата в устата на звяра. Защо си тикаш главата в устата на звяра? Мислиш, че ще ти се размине. Смяташ се за успешен звероукротител. И търсиш все по-голям, все по-страховит звяр, докато най-накрая ти прехапе гърлото, нали? И главата ти остане в неговата уста. И ти, това е без друго, не бях аз, нали? Ето за тези неща мислете. 1 август е началото на месеца на четворката. Ще имаме едни добри 30 дни. 30 дни, в които ще прибавяме 4. Знаете, 4 е незгода, 4 е катастрофа, 4 е инцидент, 4 е престъпление, 4 е прекрачване на границата. В лошия смисъл 4 е всякакъв вид неблагоприятно събитие, лоша участ. Също, но обикновено лошата съдба е дошла от теб. Това, което ние забравяме. Днес разглеждам тази четворка като 1 и 3. Така, по добър повод, между другото, защото ако събереш 8 заради август с 5 заради 2021 година, се получава 13. И ето ти го. Щом е 13, значи има 3. Щом има 3, значи има мъдрост и знание. Щом има мъдрост и знание, кое е това? Кое е това? Кое е знанието, за което имам да си припомня? Кое нещастие мога да предотвратя с това знание? И естествено, веднага си казвам, всъщност с съзнанието за карма, съзнанието за причината и следствията, съзнанието за златното правило. Аз всъщност мога да обясня всяко страдание и освен това мога да предотвратя или да прекратя всяко страдание. И това е доста любопитно. Всъщност, когато разбера, че чакай, всеки инцидент е посят от мен, всяка катастрофа аз съм я направил. Нали, това са просто определен вид реколти. Тогава означава, да, от една страна съм си виновен, но от друга страна аз мога да променя това. Повечето хора никога не живеят с тази идея, че те могат да променят това. Нали? Те се възприемат като някаква хвърлена от вълните на съдбата лодка или да, луксозна яхта за 2 милиона и половина. Да, ама идва съдбата. Мани, нещата се скъпаха или имаше между другото нещо много забавно и ужасно едновременно. Някакъв човек си беше кръстил скъпата яхта
видях я на едно яхтено пристанище, което посетих с цел. Така относително луксозно, или аз поне постиг в луксозната му част, някакъв човек си беше кръстил яхтата или лодката, както я наричат любящо в... така, на запад да го наречем. От другата страна голямата локва. Невинен, ама такъв смисъл невиновен или оправдан, може да кажеш. Not guilty. Нали? В крайна сметка съдебните заседатели се изказват или съдята се изказва. Not guilty означава не е признат за виновен. И си казвам, леле, тоя човек, чувство за хумор, а? Чувство за хумор. Не е innocent, забържете, innocent. Innocent означава не си съден, не си, ти си невинен. Not guilty означава съдят те, може би дори през това време си в ареста, през това време преста е гръмнала, нали? През това време някакви хора доказват, имаш адвокати. Някакъв човек се е кръстил not guilty. Представете ли си? Not guilty. Not guilty. Значи това е някой, който си консумира греха, обаче в крайна сметка не мога да докажа, че е виновен. Или нещо е сгафил, но в крайна сметка го оправдал. Не бих си кръстил яхтата така. Нали? Това е малко затворнически хумор. Или играеш си с огъня. Човек, който си играе с огъня на думи и на образи, най-вероятно скоро ще гори. И скоро ще гори, ама яката ще гори. А с него може да гори цял град, няма проблем. Такъв тип хора не се съмнявам. Що могат да си похарчат лодката с такова заглавие? Вероятно и други неща могат да похарчат. Разбира се, може просто да е временно купил. След малко ще продаде или ще му я вземат от банката, нали? Или поредните кредитори. Ще си погасят задълженията предсрочно, да. Няма, не искам. Но мислете за тези неща. Едно и три. Едно и три означава, абе, всяко нещо, което ми се случва, аз го правя. Малко или много, аз съм го направил. Може би не знам как, може би знам как. Много неща сме направили подсъзнателно, точно заради тези работещи програми. Аз бих се заключил наистина на кармичния си анализ, на каузалния си анализ или така наречения анализ на причините. Нали? Това са такива разновидности на това, което правим. Добре, де, коя е причината за това, коя е причината за това, коя е причината за и защо така, защо така. Но нещо много важно, което така липсваше в мастермайнда, в който аз израствах и бях обучаван, и то е как излизаме от това, как излизаме от това, а от това как излизаме, а то до какво води и откъде може да дойде. И ето тази единица и тройка ми каза, дръж се за мъдреците, дръж се за мъдреците, не ги изпускай, не ми спомняте. Значи заключи се в идеята за карма и започни да работиш с карма и добрите неща анализирай, което работи, прилагай го, и лошите неща анализирай, което не работи, не го прави, нали, или което води до проблеми, нали, не го прави и остани там. Окей, каквото сея това жена, каквото жена, това съм сял. Каквото искам да пожена, това ще сея. Още сега. И каквото не искам да пожена, няма да сея. Ето в това ще се заключвам отново и отново. Няма да го забравям. Ще си го припомням. Ще си го сложа на аларма на телефона. Ще си броя с 1, 2, 3, 4. Ще си правя плясканията, ще си правя тактуването, ще си правя ритмичните упражнения и няма да излизам от това. Защо? Ритмично знание. Едно и също, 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 едно и също. Вдъхновяващи повторения, нали? Също вдъхновяващи повторения охрана. Хареса ми да съм добре охраняван. Нищо не ме охранява по-добре от мизерията и страданията от закона за карма. Нищо не ме охранява по-добре от мъдростта на великите. Дръж се за великите, не ги изпускай. Lock in. Завържи се за мъдростта. Не се пускай. Заключи се. Нали сте виждали такива филми? Има хора, които носят куфърчета. Обикновено са някакви филми. Тип трилъри, екшени. За престъпление става въпрос. Нали? Заключи се. Служи си верига на ръката и винаги за закона. Кой закон? Духовния закон. Кой закон? Божествения закон. Кой закон? На мъдреците, на светците. Този закон, който се опитват да ни научат, за него ще се заключа, там ще седя. Нали? Мислих си за това как да ви интерпретирам на края на седмицата числата, например, мъжете. Окей, едно, мъжете. Не изпускай мъжете. Кои мъже? Добрите мъже. Какво означава това? Добър пример. Една жена дори да се венчае за някой не особено качествен мъж, ако тя поддържа вниманието в добрите примери, в добрите мъже, тя ще промени мъжа си. Това не означава да изневерява, нали? Ами аз си мисля вечно за по-готини мъже. Има един мъж с много по-готини крака или много по-бръснати гради, примерно, гради онлайн или в някакъв филм. Ужас, кошмар. Не, това е точно обратното. Ето това е по 4 и по 7. Не, истинският мъж не е някакъв герой от някаква медийна изрезка.
истинския мъж е принцип, истинския мъж е философия, истинския мъж е иерархия, истинския мъж е светоглед. Това не са слабините или плочките му, някакви гейски такива. Как се нарича това? Халюцинации. Закъснял, древен, не знам какво, Рим или Гърция. Не. Не става просто за това. И жените споделят някакви гейски такива, ургиастични надежди. Абсурд. Абсурд, съвсем друго нещо. Мъжа е някой, който не медитира върху тялото си. Това е абсурд. А някой, който дава подслон на всички. И това е някой, който дава благодарение на силната си медитация, като слънцето, дава подслон на всички наоколо в добротата, в благочестието. Това е мъж. А не някой, който прилича на фотомодел, нали, който се продава за пари. Продава си тялото, продава си и душата. Или не е ясно за какво. За комплимент, може би. Има хора, които даже не се продават и за пари. Мислете за това. И отново пак казвам, по същия начин, мъжете, заключи се, lock in, съвършения мъж, lock in, съвършената жена. Съвършената жена не е жена с голям бюст или с дълги крака, съвършената или с чудесна коса. Не, съвършената жена е нещо друго. И пак това са други принципи. Практически тройката в единица, тройката в двойката. Говоря за тройката в смисъл мъдростта, святостта, съвършенството. Несъвършенство, което може да бъде постигнато във фитнеса. Това са пак оргиестични мотиви, да? Прекалено много време сте прекарали по съблекалните, освен пред телевизора. Нали, това са много неприятни такива хипотези. 6 и 9 комбинация. Нали, Марс, Венера, така е. Красиви са телата. Но не се бъркайте. Нали, калокагатията или калокагатията, доброто и красивото, не винаги са обединени. Те са обединени в божествения спектър, а не в човешкия. Ние трябва да разбираме кои са принципите. И отново тези принципи, всъщност, истински ли са представени? Или сме се объркали? Ние много миксираме нещата и, за съжаление, се опитаме да представим своето невежество и несъвършено разсъждение за знание и за съвършено разсъждение. Това е много опасно. Заключи се, не изпускай идеята, че най-вероятно имаш илюзорни представи, че най-вероятно нещата, които си решил за сигурни и верни, са форма на илюзия, форма на заблуда. Най-вероятно си сложил на алтара си неправилни убеждения. Припомни си и това. И отново, нали, дръж се за светците, дръж се за мъдреците, дръж се за светоста и мъдростта. Те ще ти помогнат да разбереш всичко друго. Те ще излекуват всичко друго. Едно, две. Миналия месец беше 3. Вчера свърши. Там при няколко час свърши юли. Едно, две. Аз следвам. Аз едно. Две, какво правя? Нали, ако разделим изречението на подлог и насказуемо, аз следвам. А едно, три, какво е? Аз зная. Аз зная. По друг начин можем да интерпретираме едно, три. Аз вярвам. Ако решите, че вече сте достигнали или вече сте изучавали знанието или че сте получили благословията, имате посвещението, аз проявявам. За тези, които си минали от другата страна, аз проявявам. Бил си там, стигнал си до грава или бил си на върха на планината. Аз проявявам означава това. Аха, аз съм помилван и аз получих скрижалите. Ето сега ще го проявя в благословения живот. Може да сме в пустинята. Ето това ще проявя. Може да сме на средата на Червено море. Аз ще го проявя. Може да сме от другата страна. Аз проявявам. Кое? Срещата. Срещата, инструкцията. Да, получил съм. Тора. Говоря естествено пак за Моисеевия принцип. И Моисеевия принцип е, не забравяйте и пак четворката, трансценденцията. Нали? Четворката. Особено за рубовладелците, Моисей е много неприятен. Нали? Защото какво прави? Извежда. Извежда народа. Нали? Извежда и евреите, всъщност. Не просто израелевия народ, а народа на Бога. Египтяните сигурно не са били много щастливи от това, че евреите ги напускат. Но за евреите това е спасение, нали? Като народ на Бога, т.е. да не са в робството. Естествено, рабовладелците ще трябва да си преосмислят житието и битието. Робите също, между другото. Ето ви четворка. Благословена четворка, нали? Богопомазана четворка. Говореща с Бога четворка. А четворка, на която Бог и се явява. Мислете за това. Много имаме. Много имаме да разсъждаваме, но времето ни приключва. Даже приключи вече.
ще ви припомня числата, моля, минете си през числата, минете през седмицата, не се отказвайте, не мързелувайте, проверете си, пак казвам, и числата, и си проверете вашите лични числа, към какво трябва да се привържете, от какво не трябва да се пускате, откъде не трябва да излизате, коя работа трябва да свършите. Нали, няма да излизаш навън. Нали, така започнахме. Няма да излизаш навън, докато не си свърши работата. Коя е работата, която трябва да си свърша до обяд? Коя е работата, която трябва да свърша преди да седна да ям? Или преди да се наспя? Вие си решете. Или преди да се обада на еди кой си. Нали, 8227. Това беше понеделника, 9-3-9 вторника, 1-4-5 срядата, 2-5-3 четвъртъка, 3-6-6 петъка. Още веднъж, всяко едно число ти казва към какво да се заключиш, с какво да се свържеш, какво да не изпускаш, какво да преследваш и обратно другото, което трябва да пуснеш. Другото, от което трябва да бягаш. Другото, от което трябва да се отвържеш. Другото, което не е твоя цел. Казахме си понеделника, една цел. Една цел е един градус. Не се отклоняваш. Имаш 359 грешки. Само една е вярна. И то на една равнина. Ако имате повече равнини, умножавайте. 4, 7 и 8 бяха вчерашните числа. 1, 5, 1, 4 са днешните числа. Мислете, направете си Вен диаграмите, общите множества, открийте сами поуките, намерете си грешките, вижте как се проявяваше този принцип. Тази седмица и не забравяйте алтруизъм. Това няма само да работи за мен, нали? Тези закони не са само за мен. Не са само за теб, Моисее. За всички са. За целия народ са тези заповеди. Като разберете нещо за другите. Кои са другите, които трябва веднага да узнаят за тези заповеди, да? Или да подобрят живота си още днес. Направете го. Говорете с тях. Покажете каквото трябва. Вие ще намерите точния език. Няма кой друг.